Здравейте хора, това е извънреден клип, как строим на Joker BG TV сервера Кораб. Това ще го направи така, бе. Бах, той е извънреден клип. Ще го направи така, бе. Как? Бело, червено, зелено, бело. По принцип бел червено, зелено трябваше да, ама после Бело, някакво... зелено, червено, бе. Така е по-добре. Ама човек, виж какво е малко. Просто можеш да го градиш в някакъв друг цвят. Къв? Или просто двойно да го направиш. Нема да... Гледай сега, бе. Ще го града друг цвят, чак. Не го граждай, така двойно ще е по-добре. Добре. Аз така мислих, ама мислих тройно да е. Строй ще го направи тройно. Да бе, не, така го остави. Много е тройно. Няма да е. Много е, бе. Чакай, не е много. Виж къв си бавен. Много зле. Я гледай какво е грозно така. О, чак, не ги строй. Объркали сме, бе. Зеленото трябва да е точно по средата. И другите два цвета да се отстрани. Тройно е много, бе. То даже е четириорно. Грозно е така, ама... Твой кораб си е. Да. Ларп. Това са ларповете. За сега. Не да трябва да го сменим на End. Или ще го махнем. Не знам. Като ти се занимава, бе, усмени. Отивам си правя PvP-то. Това е ларп PvP-то. Ларп PvP-то? Да, строя тук нещо. Ларп PvP-то. Още не върши. Да започвам да строим. Добре, така. Аз ще делитна няколко от холмовете. 1, 2, 3... Това знам, изобщо това не ме кефи никак, честно езика. 1, 2, 3, 4... Така някак си го направя. Добре, така ще е това. Или пък... Да. Така. Нищо, че не е равно. И тук ще направя редстоун система. Да, мисля, че се сещате. Всъщност така трябва да е. Трябва да си поиграем. Не е много работа. Опс. Ето, тук познамето си е доста работа. Познамето... Опа. Така, тук как беше са редстончета. Редстончета. Тъй ли беше? Добре. Не знам, ако добавих нещо.
Как беше, бе? Така ли беше? Не знам. Я. Машина съм си аз. Като си машина да въртнем едно ПП. Аре, значи се кожен сет с Iron Match. Окей. Лар, попо. Що е тука? Чакай. Чакай се. И на меча 2 енчанта, а на броните 1. Добре, бе. Iron. Pressure plate. Сървъра. Да, заби сървъра. Нищо. Нищо. Сега ще отбие или ще ме изхвърли. Едно от двете. Нищо. Не е забил просто. Заби. Не, ти летиш. Модалета му заби. Ти кам. Това е забил. Се отби. Да, пак заби. Бег да ливна и да влезна пак. И теб нещо ти се бън. Да, имам позвони. Но когато снимам изобщо не го използвам, аз почти не го използвам. Пак заби сървъра. Да. Да, пак заби. Set place repeat. Опа. Фундо. Опа. Бе. Той. Сет. Да. Как да? Смайт, какво беше, бе? Наказание. Добре, аз съм готов. Чакай малко, бе. Чакай само. Сетна съм се енчан. Значи опора. Си взема накование. Си взема по една книга. Първо да си доправя къщичката. Хубавата къщичка. Така. Какво да е стъпа? Жълто. Ама, използваш килаурата. Пак кила аз не игра с нея. Това не игра с Робокул гаден, ама с не хазда. Добре. Ще ми казваш. Ай, без да искам да премахнах бутушките. Аре, готов ли си? Абе, изчакай да си доправя къщичката, виж. Но ти си много бавно правиш. По една пошънка за сила. Двойка. Това е. И една енчан гладенка. Да, бе. Една голденка, нема енчан голден. Еми тогава без пошънката за сила. Добре, само по една гладенка, ама без пошънката за сила. Добре, тества ми не мога да се излезна тук.
Тъйче. Аз тук не влезам. Тече. Пуснах си в Speed 10. Ай, излаза. Аз повлезнах. Е, така се прави. Ай, излазай. Уи! Добре. Това е хубавата къщичка, само да я Ето го осветим. Само да я осветим. Три. И пак се затапих. Как се пише инвентурия? Е така, инвентори. Що на това е? Така, чуйте сега, пишем една табелка. Аре по-това пише табелки. Напроче пръснах за. Аз не съм си направил това. Същата една смарта. Добре, железен меч. Една голденка. И Какви брони? кожени. Голденка. Една голденка. Да, една. И аз имам и един стак пържоли. Че си махна купчето от главата. Сега трябва да си го взема книги. Много стъп. А да е малко по-бързо. Абе. Само няма да там ренката и направо да пръска. Ям сега голенката. Че я изедох. Строша анвила. Дали ще мога? А, не дей! Не дей го трошил, бе! Запри да го трошиш, бе! Добре, не мога да решиш точно да се пише. Щастливи геймът. Имаш 30 секунди да ги направиш. Ще изключим позуни оф. Добре, изтроша та анвил. Чакай, лап, PvP, Клетка ли? клетка. Ето моето хубаво творение, ама изчакай сега. Чакай, бе, за какво слезнах? Тук горе ще се бием. Аре, ама и долу. Ама слезни долу на стъклото. Що? Гране моде 0. Чакай да... Аз съм на малко кръв. Еми, хил! Не пиши. Ей, бе, използваме командата хил. Добре, бе. Аре, и аз пожелки. Чакай. Яша. Аре, 3, 2, 1, 9. Тук мора се, намори. На колко остана, бе? Смайт. Коя? Мисля е смайт. На колко остана, бе? На 3. На 3 сърца! Да. Скилаварата си. Няма шанс просто. Да? Няма просто шанс. Чакай. Скилаварата си, няма шанс да му биеш така. Смайт 5. Няма шанс да му биеш така скилаварата си. Оп, аре, дай. Нали? Чай да ям голденка. Окей, аз не. Скилаварата си, нали? Не съм. О, не! Чакай. Оп, чакай, бе! Чай аз да я изям поне. Еми, добре, мерси, че ме пръсна.
Ми напиши хил и фид, бе. Добре, готов ли си? Чай да си Я ще взема ги изкача. голденката. А? Чай да взема голденка. Добре. Чакай ги му. Аре, яш. Добре, хайде. Давай. Ела ми, бе. Ела ми. Копия, такова. Аз не знам къде се намирам, човек. Толкова мръсно ми заби. Добре, давам ти. Ще се бием още веднъж. Абе, ти си скиловата, бе. Не съм, бе, Абе, човек. не си, бе, я бери от тука, бе. Първият път нямаше как да ме биеш така, просто няма никакъв шанс да ме биеш Добре, така. айде пак, бе. Айде. Просто Значи няма една шанс кола. да ме биеш така. Добре, значи една голденка е Ям си отпред. голденки. Голденка. Ям си голденки. Добре, чак си. Какво са мен? Аре, 3. Чакай, бе, аз не съм я изял. Аре, 3, 2, 1, яш. Аре, давай. Аре, Букук. Не, Букук. Това, бе. Само те хитна. Е така. Аре, не, Букук. Не знам къде съм. Не знам къде съм. What the fuck? Ти си изял енчант голденка, бе. А? Ти си изял енчант голденка, бе. Не е верно. Абе, ти си изял енчант голденка, бе. Защо си споделя? Абе, бегай, бе, брат. Толкова време ще бия и няма умреш, бе. Той ползва хил, бе. Абе, няма да се правиш на... Затова не си. Аре, 3, 2, 1, яш голен. Запри, бе. Йоко, знаеш какво Айде, ползва? бе. Ай, скачи, бе. Да ме мършо. Той Йоко ползва хозунито. Мам. Айде, ме мършо. На теб ти Хозунито ли скачаха беше, всички нали? видове брони. Беше с хозунито, нали? Ма Йоко ти беше. С хозунито беше, нали? Не. Не, абе, няма ми се правиш на... Абе, нема лъжеш, бе. Йоко, и ти беше с Аз не хозунито. бех с хозунито, бе. Беше споделил се екран. Абе, какво хозуни, бе? Споделил се екран и Да, видях бех как с пишеш. хозунито. Да, бех с хозунито, защото и преди това в началото той беше с хозунито. Ама в началото. Ей, сега дойдех при тебе и ти веднага почна да ме биеш, ей. Ей, спирай всичко, хакове, спирай всичко, бе. Чули, бе? И голденки. Какво са меле там, бе? Чули, бе? Какво са Какво, бе? бие? Енчантвай, Бони, какво ще енчантваш? Добре, айде. Човек без хака съм, аре. Абе, не ми се прави Нати си меч. на... Нати си меч. Значи, Бе, не аре ми се сега с прави на... айронки. Айрон кони. По една почнка за сила и... Абе, и сподели екран и Влади да види. Добре, айде. Вали ще гледа как... Сега ще да ме види. Ще го махна. Влади ще ме гледа дали съм с хак. Дали го използва. Да се бим. Имам хак, ама не го използвам известно. Махни го, защото е сложено да бие, има едно къде биеш повече демидж. Отиваш на Escape, Хузуни и отдесно второто пише On и Off и го изключваш. Защото и аз мога така. То затова ще ме биеш, защото можеш само да мамиш. Добре, айде. Няма ми се правиш тук... Добре, готов ли сте, бро? Къде каза Escape, Хузуни? Escape, Хузуни и десното. От десната страна второто. От десната страна второто. Готово. Ти пръсна газа. Значи една лошенка за сила и една голденка. Енчан голден. Не енчант голденка. Сам Голденка. Добре. Какви... Аз ще изпия една спит. Сила двойка или... Сила двойка. Аз ще си пия и спит, където спит. Ти ако искаш пи. Що ще... Не, без спитка.
Що? Абе, само си от двойка. Ама аз вече изпих. Само си... махай я. И как да я махна? Не знам, прави си сметка. Една изпих ти. Бе, не искам да пия, бе. Еми, трябва да изчакам. Колко време ще чакаш? Една минута. Ей, Колко сме такова? Влади, аре, ти с нас. Не. Да споделям? Не, аз те гледам. Аз да споделям ли? да. Йохо, ти си споделил. Еми, споделил съм. Ти снимаш? Снимам нормално да снимам. Това взе, че зраси. Гледаш ли, Влади? Да. Ама на мен ми лагва. Аз ще наблюдавам човек. Аре, готов? Свърши ли наблюдавам ти шкала, това? А? Свърши ли ти това? Не, имам 20 секунди. Не ми чакаме. Ето да си сме почнаката. И до това то вече останах 15. Аре, питкон. 10. 9. 8. 7. 6. Аре, пи, имам 5 секунди. Влади, бегай. Аре, аз пих. Изядох си голенката. Аре, Слизай по-бързо. долу, слизай там долу и махни се от мене. Аре. Айде. Що сте служили така пажите, бе? Не съм. Аре, бе! Нема слезна. Кой го е служил? Влади, ти ли беше? Да, аз бях. За какво си ги служил, бе? Разкарай само Отиса. Разкарай се, не искам да седиш тука. Любо, взимай нови и пи. Изчакай само. И я направо ще си влезна вътре и си ги замисли. Не влизай. Качи са горе. Мерси, че ме запуш. Я мога да се отупка. Шо бъга. Ес. Без долу ли? Ай, яш, пи. Пи. Чакай, бе. Аре, аз пием. Сега ям. Застани е в този ъгъл там. Аз ще се Аре, застаня. вече ям. И аз... Не мога да изпия. Що си взема едно? Сега си взема нови. Ех. Аре, готов ли си? Чакай. Айде, Чакай 3, се. 2, 1. Ям. Пак на 0. Аре, изпиля. Да. Аз си изедох, аре, дай. Направо ти си. Я чакай да видя. Не съм сказал. Абе, изпил си нещо. Ето, какво съм изпил, ето. Нещо си изпил, бе. Ето. Абе, няма шанс да ме убиеш така, бе. Абе, давай И си пак. останал на 4 сърца, бе. Добре, Я айде, ти давай вия пак. енчантите. Къде си? Да ти вия енчантите. Sharpness 5, Fire Aspect 2, Protection 4. Какво е, ама, Абе, какво е, няма шанс да му убиеш така. Networking 3. Направи си нещо. Няма шанс да му убиеш така. Човек. Абе, няма аре, шанс да му убиеш така. Добре, аре, да снимаме. Няма шанс да му убиеш така. Добре, какво съм направил? И си останал на 4 сърца. Просто няма шанс, бе, човек. добре, Няма аз как пак да ме айде. излъжеш. Натягайте. Няма просто как да ме излъжеш, бе. Човек, не съм бе, човек. Аре, вземи си... Чай, че съм си объркал енчанта на меч. Люб, къде е това нещо? Никъде. Елай, гледай, да и... Влади, гледай ми точно в ръцете ми, гледай, да и смисъл на... Аз тази игра гледах и гледах. Само ям, гледай, Влади, сега ще ти покажа, преди да почнем, чакай, че се нагъма едно. Ето, виж, имам само това, не мога да прочита. И това от Golden Guitar, готов ли си? Пи! Мемо Д 0. Аре, пи! Така, лоденка. Аре да ти пръсна ги за пак. Абе, няма как да ме убиеш така, бе. Ето,
Бе, Как тук вала? няма как, просто няма как да ме убиеш така. Напротив, пусна гъза. Просто няма как да ме убиеш Той е така. с Прави да трейд се двойка. снимам. Че снимам. Просто Йо, той няма с как трейд да ме двойка. убиеш Добре, така. Йохо, ева, значи майча ти. Просто няма никакъв шанс да Майло ме на убиеш. сервера. Ами ето, мечите в игра. Никакъв шанс да ме убиеш така. Добре, аре сега ще снимам. Никакъв шанс просто. Коста хора, тук съм си още долу на БГ и Лукас 1301. И Йохо не му се вярва, че го прибивам, затова сега... Абе, няма просто как да му убиеш така. Чакай да си оправя енчантовете. Йо, Добре. как ти енчанта на бронята? Прочектам 4, 5, 4 ден. По-къв е? Така, не му се вярва, малко ми лаги. Чакайте само си намаля малко в опасътно. Така, и това ще си намаля. Аре, сега вече не ми лагва. Спирам споделяне. Това в клипа ще види. Аре, Йох, готов ли си? Не. Аз Броните съм са. гледам. Просто не му се вярва. Аре, аз готов. Тебе чакам. Така. И да, в моя сервер сме и сме на PvP клетка. Така, чакаме и В момента между другото и аз снимам. Давай, снима. Ето ми броните. Ето ми меча. Любо, аз знам командата. Воленка. Любо, аз знам. Какво е? Знам командата, къде мога да ти видя какво имаш в инвентара. Инвентор. Искаш ли да ти кажа какво имаш в инвентара? Ти как го написа? Виж, меч ти го няма. А? Имаш шарп 5 меч, вайра 2, имаш голда, Добре, аре, Йох, пи. Чакай. Изчакай да кажа Йох какво има. Вижте колко съм готин. Какъв му е меч? Шарп 5, вайра 2, като твоя. Добре, аре, готов ли си? Ай. Арпи. Сега ще му пръсна пак газа. И сега... Аре, Нали? пръсна копиле. Кой ще бие? Али, ги приви ме! Бурко. Нещо като почна да снимаш, нещо не можа да му прибиеш, бе. И що си като с 100 меча, ако беше с другия, ще да те приби. Нещо като почна да снимаш, не можа да му убиеш, мая. Аре, върни си оня меч. Ще си сложа къв си искам меч. Добре, аре пак. Снимай. Снимам, не съм спрял. Кажа, че па съм спрял. Я видим Йох какво прави. Слага си... Аре, готови ли си? Чакай. Я видим Йох да не мави, не. Сега видим... Плюс, сега Ай, видим... 3, 2, 1. Чакай, не съм си спил. Аре, добре, пи. Хей, никой не мами. Аре, давай. Чакай, че не можах да го изпия. Мерси. Йох какво прави? Бегай от мене, бе. Я му Иди видя си в инвентара. ъгъла. Яде. Аре, тако. Айде, бе. Меле. Кой умира? Айде, бе. Ай, пак, бе. Я сега видим инвентара на Любо, на Йохо Бе, броите. разкарай се, Вой, мога ти са много ма дразниш, разкарай се. Просто като говориш и ма дразниш. Нямам пас с това. Какво ти каза, че гледаш инвентара? Така. Аз това миналия път се опитвах. Така съм горе на черта. Опа, обърках с командата. Така е. Така е, бе. Така е, бе. И разстояние името на човек. 3, 2, Да, бе, 1. не съм си взел айтеми. Yes. Сега ви много дали е взел. Айтеми. Да. Окей, Аре, Люк взе си айтеми. аре, 3, 2, 1, давай.
Аре бе, Маршо. Дай. Дай да ти просна до пето. Нема начин, я си покажи. Снимаш Да, с хака си. не съм с хака, ще ти покажа клип. Сега ще ти кажа коя минута е. Чакай да ти кажа коя минута е да видиш на клипа. Значи 30 минута. Майде, 30 минута и 10 секунда и Я дай с броните. Ет ми ги броните. Свалям си ги от тялото, ет ми го и меч. Това е твоите брони. Ето ги другите брони. Това ми е всичко в инвентъра, ако иска Влади да види. Или ти виж. Да, наистина е много всичко в инвентора, ако не вярваш, ще ти виж. А каската? Нема друго, в мене нема друго. Виж ми в Каската инвентара. ти Имаш бе. някаква каска. Виж ми в инвентара, бе, няма нищо. Влади, дай каската. Под 4. Добре, аре пак. Аре, че трябва да спирам клипа, стана много дълъг. Добре, аре. Чакай, гейм от едно. Ма дай си ми броните. Аре, значи си. Във Влади ти остана каската. Не, аз ти я метнах. Не е в мен. Не, метнах ти я. Ако искате ми виж инвентара. Ма то ще ми се щупат броните, трябва да си ги подмена. Йохо, споделил ли си екран? Не. Добре, аре. И аз това ще бъде от това. Ма И този чакай клип. да си довършим. Последно ли? Да. Ето и на мен каската ще ми се щупи. Нати нова, чакай. Много задивите, бе. Така. Чай сега ще направя изобщо всичко. Готов ли си да правиш? Направи ли? Чакай, правя. Дай ми като се направи. Дръж. Не. Я видим какви брони са ти. Протекчен едно. Една ти Влади и ти. Имаш. О, за какво са? Тия са Аре, готов ли си? Да, почти. 3-2 на пи. Аз ям. И аз ям. Чакай, бегай. Ай, Аре. Айде бе. къде си? Да, бе, ме ми лъгна и не видех къде си, е. Добре, хора, това беше от Шампиони. нас. Ой. Чао. Това беше хора от мен. Аз съм Джокер БГ TV, това беше Йохите долу на БГ. Чао. И Владко. Чао, Аре, чао.